ви кажа добре дошли. Благодаря ви, че се отзовахте на нашата пресконференция, която е организирана във връзка с проект повишаване на енергийната ефективност на образователната инфраструктура в община Раковски, способстващо устойчиво развитие. Проектът се осъществява с финансовата помощ на оперативна програма Регионално развитие, съфинансирана от Европейски съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Приоритет на ос 1 – устойчиво интегрирано градско развитие, операция социална инфраструктура. Бюджета на нашия проект беше 5 милиона 523 хиляди 462 лева. В следствие след провеждане на тръжните процедури, бюджета стана 4 милиона 960 хиляди 929 лева. Проектът стартира 13.12.2010 година, след което бяха минати всички процедури по избор на изпълнителя и започна реалната работа. Първоначалният срок на договора трябваше да изтече месец януари 22, но се наложи да поискаме удължаване на срока с един месец, за да могат коректно да бъдат завършени всички строителни дейности. В обхвата на проекта бяха включени всички учебни заведения и детски градини. Основната цел беше да осигурим подходяща рентабилна с високо ниво на енергийна ефективност образователна инфраструктура, което е задължително условие за подобряване качеството на жизнената и работна среда и ниво на образователния процес, както и постигане на устойчиво развитие. Подобряването на конкретната цел беше подобряване на цялата образователна инфраструктура, което е около над 35 000 квадратни метра. Постига на 3863 мегаватт часа средногодишна икономия, намаляване на емисии на парникови газове, подобряване на качеството и жизнената среда и учебно-образователния процес, предотвратяване на сегрегация, отпадане от учебен процес, създаване на временни работни места по изпълнението на проекта. Целевата група беше около 3000 деца и ученици и около 350 лица персонал. По-конкретно какво беше извършено в тези 14 обекта? Подмяна на съществуващи покривни изолации, топлоизолация по фасади, заедно с минерална мазилка, подмяна на топлинна инсталация, стоманогрейни котли, горелки, бойлери, радиатори, тръби, подмяна на дограма, прозорци, външни врати, частична подмяна на ел инсталация, осветление, ремонт на ел табла, молния защитни инсталации, доставка и монтаж на възобновяеми енергийни източници, слънчеви панели, Друг положителен ефект, който постигаме, е това, че даваме един съвременен европейски облик на всички сгради на училища и детски градини, като се надяваме действително, че това ще ги направи една желана територия за всички, които ги посещават. Тук мога да отбележа, че най-голямата трудност, която срещнахме, беше в координацията с фирмата изпълнител на строителните дейности. Срокът за изпълнение беше доста просрочен, което наложи също искането на анекса за удължаване на срока на договора. За не спазването на тези условия по договора, като срока за изпълнение е бил елемент, който е бил оценяван по време на кандидатстването им за избор на изпълнител. Това, че са го нарушили, води санкция съгласно клаузите на договора за над 300 000 лева. За вас или за фирмата? При всяко положение за нас, но със сигурност и за фирмата. В смисъл, ако ние не санкционираме фирмата, оперативната програма ще санкционира нас за не спазване на договорни условия. Откъде ще вземете сега тия 300 000 лева, за които санкционираме? Аз може би не се изразих правилно. Ние ще ги удържим от плащанията към тях. То всъщност с един месец е просрочено, нали? Не, с много повече. 7 месеца. Първоначалният срок беше 4 септември. 4 септември трябваше да случи 2012. Да. А сега приключва ли се? Да. А какво ви казва на вас фирмата? Чакайте, каква е фирмата? Понстрой инженеринг. Понстрой. Каква е?
Понстрой. Понс строй. Инженеринг. Сария. Саша. Откъде е? Бургас. А, от Бургас. Ну, сега ще почне. Критериите бяха 3: средна цена, срок за изпълнение на обекта и гаранционен срок. Да. Вие избирахте, нали, а не горе в София? Не. Ние избирахме и именно за да предотвратим всякаква възможност за вмешателство и субективен елемент при избора на изпълнител, сме дали такива, оценяваме такива критерии, които са числови, некачествени. Всичко, което фирмите дават като оферта, са числа, които ние пресмятаме чрез формула. Но те пък са нарушили точно тези числа. Да, за съжаление. Колко са училища в детските заведения в общинска собственост? 14 броя. Да. Да. В цялата община, да. Сега всичко приключва. Ами, сега действително приключваме. Предстои единствено да подадем окончателно искане за възстановяване на средства към оперативната програма. И тук е може би момента, в който е най-точно да изкажем своите благодарности към всички служители на оперативна програма Регионално развитие, с които имахме честа и удоволствието да работим, както на регионално ниво в регионалният офис в Пловдив, така и в централното ниво на управление. Също така искам да изкажа своите най-искрени благодарности към педагогически и непедагогически персонал на учебните заведения, които заедно с нас допринесаха много за изпълнението на проекта. Правили ли сте сметка като пари колко ще спестите за отопление Честно казано, такава сметка е много трудно да бъде направена предвид на това, че енергийният източник почти навсякъде е различен, а също и цената постоянно се сменя. Имаме от една страна икономия на ток чрез енергоспестяващо осветление, от друга страна икономия на газ за отопление, където са газифицирани училищата чрез нови по-ефективни котли и санирането, което се е случило. От друга страна, в някои обекти са на твърдогориво въглища, на други са на дървени въглища, а трети училища, те до този момент, до реализацията на проекта, може би ще ви е малко чудно, обаче всяка класна стая се отопляваше с отделна печка. Чудо или ти е голям? Точно казано чудо. А към момента вече навсякъде има изградени отоплителни инсталации. Шишманци имате ли училище? Да, Навярно там са отоплявали с... точно така беше. Да, с печки. За съжаление на тия снимки не може да се види точно било станало, които съм видял, понеже малко резолюцията на принтера е ниска, обаче поемам ангажимент да ви ги изпратя електронно и специално за училището в Шишманци, което е оперирано, ако бъркам обаче 60-те. И до момента не е имало никакъв ремонт. Реално то беше предпадано. А сега изглежда като едно действително съвременно европейско училище. С нов физкултурен салон, с компютърна зала, която си е достижение на самия директор, но като външно, вътрешно излъчване вече е нещо съвсем друго и вече е с котелна инсталация. Тук има ли? Това е биолозен. Ето това е Шишманското училище, а тук е какво се е получило. Всички средства са осигурени от програмата. Имате ли съфинансиране? Имаме съфинансиране, да. 15% от всички разходи са за сметка на общината, 85% са за сметка на оперативната програма и отделно имаме допълнителен собствен принос, който е за дейности, които не се финансират от текущата мярка. Това, например, бяха подмяната на инсталациите. Понеже мярката финансира единствено това, което води до спестяване на енергия. Лампите. Да. Ако имате някакви по-технически въпроси, инженер Неделчева също може да ви отговори. Какво друго работи общината през тази година?
През тази година Саша, какво сте имало? предстои да започнем още 2 проекта по регионално развитие. Единият е за предотвратяване на наводнения, което предвижда изграждане на диги на реката, общо взето почистване на коритото, дънни прагове. Другия е за защитено жилище, което е с капацитет 8 места. И най-големият проект, който някога сме реализирали, се надяваме реално СМР да започне следващият месец или края на този, е водният цикъл на община Раковски, който е на стойност 59 милиона. Почти. Там за канализацията ли беше? Да. Така да го очакваме от година. Вече е избран изпълнител за СМР, бави се единствено избора на строителен надзор, а без него към момента не можем да почнем. Може ли вашето име да припомните? Павел Буджеров, заместник на община Раковски. Кой беше изпълнител на водния цикъл? Обединение ГБС. Добре, защо? Ново в обединение. Буджеров. А колежката е инженер Райна Неделчева. Колко деца има? Много пише. Около 3000. Да. Това във всички населени места. Да, в абсолютно всички населени. Боярика, там, за Боярика е Сребра. Да. Ами, честно казвам, Имате гимназия, имате 2 училища. Сега може ли да се каже, че всички общински училища са? всички. и детски градини. И детски Между другото, в момента почваме да изпитваме големи трудности към капацитет на детски градини. Да. Раждаемостта за наша радост доста се засилва, особено и в селата Стряма и Белозем. Като за Стряма мисля, че вече започна проектирането на ново крило за яслена група. 25 души. Да. Кукерите утре? Да? Те да не кажете и за кукерите. Ами очакваме един много интересен фестивал от международно равнище. Всъщност той започва още тази вечер с огнено шоу. Колко часа е? Мисля, че около 6 започва. Какво ще представлява? Ами заповядайте. Все пак те поради които записват, няма как. Да, вечер. Ами вечерта ще бъде действително огнено шоу. Реално, в смисъл, предполагам, че и друг път сте виждали такива. Не мога точно да ви предам какво ще стане, действително и аз не знам. Докато утре очакваме много колективи, македонски, ако не бъркам, и Малта, а също и Сардиния. Малко кукери има. И Сардиния. Да. Италия, да. Колко струва този фестивал тази година? Малта и Сърбия. За съжаление, тук наистина не мога да ви отговоря, понеже не съм в организационният комитет. Към момента вниманието ми най-вече е насочено към проектите, които изброих и поглъщат цялото ми време. То утре колко часа започвате? Предполагам 9 часа. Ако имате възможност, заповядайте. Каня веднага официално, ще бъде едно наистина добро шоу. Да,